кошмар. Здравейте, хора! Аз съм... Да, Здравейте. Аз съм Домбокс, с мен е Сумрак БГ, БГ-то и как беше? Да, Дамостърбък. И днес ще играем... как беше? Hide and Seek? Кажи ми как се играе, то се превръщаш в едни бокчета и бягаш от хора ли бе? Да, Това трябва беше. да се скриеш. Да, и това е втори. И аз почвам типа. Здравейте хора, аз съм Сумрак БГ и днес ще играем с БГ-то, Домбокс и да Monster Bug. Днес ще играем на минигейм. Да, кажете им за моя сервер. Да, Той е много як, играе с хамачи. то ще е в описанието. Да, така се снима. Аре, бати, 30 секунди още. Да, още 3 секунди. Чакай, айде и аз почвам клип. Ще остави БГ-то да почва. Ако искам, ама... Ти го Ей, после ще ми кажете как да си инсталирам фрап. Здравейте хора от YouTube и Vibox 7. Аз съм Damonstarbuff. Тук с мен е БГ-то, Сумрак БГ и Домбокс. Да. Мен много ме кефи Домбокс. И Супер, днес бе, Тома. и днеска играем България Крафт, мисля, че беше. Бургас. Да, България Крафт, много ми трябваме. И да чакаме 30 секунди и там да почне играта. Ще играем Hide and Seek. Да. Не знам, ама вие сте забили. Не Знам сме. ти си забила. Има още един. Да. Какъв е той, бе? Какъв си ти, Аз бе? му казах, аз казах да влизат за клипа. Добре. Чакай да кажа, кажете. Ето, виж и други влизат. Ще влизаме ли? Еми, чакай. Доста хора сме. Ютубе. Оф, нещо не мога да пиша тук, що? Аз искам да съм такъв слипър. Пеу. Това мисля, че е втори епизод на моите мини-игри. На мене ми е първия. И на мене ми е първия. Кое, бе? 10 секунди, както виждате, дами и господа, ето. Да. Ей, си. Осем. Ева, Пеу. Пеу. тук всички скачат по... Пет. Пет. 4, 3, 2, 1. Само пак да не се скар. А сериозно ли? Сериозно ли? Как може? Как Може може? да... О, Как може от 5 човека аз да съм сикър, бе? Как може така, бе? Аз съм Торч. аз Не. само казвам това. Аз съм Торч. Ама брат, не трябва да казваш, защото сега аз трябва да те намеря Да. и да те убия. Не трябваше да ми казваш. Но аз... Искате ли да играем поне 2-3 игри? Аре, Окей. Окей, ама аз не знам къде се скрия. Вие какво сте? На гърба ви го има. да. Аз съм сикър. Ама човек, ама аз още не съм блокче. Сигурно ще има два слипъра. Опа. Някой си минат просто така покрай мен. О, виждам един сикър. Ей, аз? Някой си мина просто така покрай мен. И пак си минаха покрай мен. Абе, Гери, ти какво си? Пшеница ли си ти? Да. Аз те видях. Виждам те къде си. О, един те вижда. Ще убия. Кой на ме тебе. бие, Не бе? съм аз, не съм аз. Пшеницата. Някой друг е пшеница, който в момента търчи като безумял. Къде търчи, бе? На към къщите. ОМГ. На мене. Аз вече съм солидно блокче. Бей! Да. Ама съм пак точно при... Защо продължава да бяга? Абе, вие как бягате толкова много, бе? Аз си седя Убих на го това мястото. тапана. Аз си седя на мястото, никой не ме гони. То... Ама, го, видно. Аз убих двама.
Не, Майко, аз си хода зад Сумрак, той дори не му забелязвам. Сумрак, обърни се, бе, човек. Аз вижте, аз се разхождам тук, не спокойно. Сумрак, Домбокс, спри, Домбокс. Виж, ето да! Ти си много малък знам. и не мога... Ето та! Аз си мисля да като на нормални вие не може да си ма видите. Аз то бих. Айде. И сега кой търси, бе? Мене. БГ-то. Ама не виждам вече римата. Майко. Майкъл. Вие всички минавате върху мене. Ама ти си дърт или си такова? Дърт съм. Ай, стига, бе. Къде си? Тук си. Не си тук. Тук Има си. много места за дърт. Да потърся тук отзад да така ще. Близо си. До дърво. Има едно дръвце, което си расте и с лияни, които вземете. Аз знам къде си. Аз съм върху дървото. Офа, не мога да се кача тук. Абе, няма една дървото. Сами можем. Иначе наистина съм дърт. Да, наистина, си тогава няма. Еми наистина съм дърт. Не си да. Дърт съм. Не си. Дърт. Какво ти е на гърбу? Дърт. Дърта. Не да. Абе, не е дърт. Сами можем. Дърт съм. Не си. Еми ако ще ти вярвай. Или да. Може би и цветенце. Не, дърт съм, да закрис. Дърт съм, дърт. Не може да си цвете. Дърт може. Що може да стръвч, може и да се цвете. Не, аз съм играл 100 пъти тази игра, не може да си цвете. Да, Да. не може. Може да си само блокчета. Дърт съм. Гери се предвижи някъде от тук. Абе, тя се разхожда сигурно. Еми, Абе, тя не е дърта, човек. дърт съм, ако ще. Не си дърт. Ами добре. Всички ме казват дърт, аз не знам защо си три това съм дърт. По принцип много не мислиш. По принцип, много не мислиш. Ай, стигаме Тата къде пише си. бегето is not tapaker. Не, значи... Добре. Може да е някъде друг до спауна. Айде бе, къде си бе, човек? А ти виждаш ли ме? Кой? Мене. Не. Амен? Не. А Виждаме. мене? Гери, мен виждаш ли ме? Не. Дали кажи къде си да свършваме играта. Може, ако минат още 17 секунди, мога да ви бия. Не можеш. Мога, защото не сте открили един човек. И хайдерите бият. О-о. Не бе, ти трябва да свършат тези 100 секунди тогава. Точно. Окей, бедности. О май гад. Оф. Абе, тя е ли дърво или нещо друго, не е дърво. Браво, някой позна. Дърво е! Дърво е. Не боя по дърветата! Не, аз знам Ама къде. зависи какво дърво. Аз знам къде. Тя ще намеря. Ти си е тук, там къща ми.
пише? Тя е Не знам. дъска, бе, сигурно тя е дъска някъде. М? Ти си дъска. Нали как зависи какво дърво? Ма сетете си. Аре, бе. Ти си стъкло, сигурно. Направо. Ох, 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 ох. Аз пак мисля, че и дърво не е. Него е тази. Така, ако беше дърво, аз ще да я намеря. Аре, просто се качите отгоре на дървото, бе. На кое? Аз знам на кое дърво е. На голямото, чакай, къде? Ето. Има много голям обазиконца. Аз не мога да се кача. Не знам. What the fuck, не мога да се кача. Аз се качих. Ама не е тук, бе, човек, не е тук. Ай, дърво не. Ама не сега. Аз се качвам на къщичката, па. Аре, бе, 40 секунди. Къде си, бе, човек? Къде си, бе? Ако от къщата мога да се качите на дървото, добре. Ще ви бъде в полза. Бързо на къщата, аз сега бях там. И това ще я намериш на къщата. Не, да скочи някъде на някой дърво, сигурно. Оф, не може да се качи. Аре, бе, 10 секунди остават. 15 е. Айде, казвай къде си. Просто следвай, Гери, моля те се. А, да, бе. Аре, бе, човек. Имате бая подсказки, човек. Не се. 4, 3, 2, 1, бил. Отказвам се. И аз бях... Знаете какво? Гравел. Добре, аре пак. Аре пак. Водка. Аре. Къде е това Айде, буха? идем. Ага, видях го. Нали това трябва да цъкнем където е това блок Х от ХЛС. Къщо е? Късти е! Помагащика е! Къси ти е? Нещо си ми се отварял ли бе? Да, вина. Къси ти е? Това не е Абе, админа, нещо. бе. Искрен. Админа е искрен, бе. Колко време стана? Късти. Клипа ли? 12 минути. Още една-две игри готово. Късти, късти. Мале, събрахме Късти. много хора. Да. Късти е! Попърпавам. 1, 2, 3, 4, 5, 6 човека. Кое е добре? Но не всички са влязли. Добре хора, това беше от мен, да му остах бъв и ви казвам да ми ретуи. Чао, найде. И... Найде са. Чао. Да, аз ще игра още една игра поне. Да, една игра. Да. Аз ще играя още бая. Ма не, той говори докато снима. 3, 2, Едно! Айде. айде, довиждам. Айде, бе. Аре, що не? Най-накрая. Бога! Опа, аз съм бая яко нещо. Аз съм сикър. Ти ли си сика? Да. Не виждам. Мога. Ние сме само четиримата, да не знаете. Да. Аре, що не ме пуска? Бла, бла, бла. Не напусна. Изчакай, ще видиш, изчакай друг път. Мале, сикарите са едно, да ме казвам един. What the fuck? Бегето вече е сикър. Дечко, Какво? сега и аз ям да не. Аз сядох. Уф. Мале, Ага, няма ли някой да влезе, бе? аз съм на тъпото рано блокче. Кое?
Да, ще кажа друг път. За монстър, Да. аз ти издам дървета и ще се появя пред тебе, да ме биеш. Само да ви кажа, съм направен от дърво. Да знаете, че вече води. Все аз се обикавам пак кой срещна. Елай ме убивайте. Къде си? Проебавата, опитва се да те проебе. Няма да ходиш. Поне някой да излезе да е малко по-интересно за Бога. Гери, ти къде си? Еми в момента се катеря по жунгловото дърво. И падна и пак се катери. А то колко сикър има? Само БГ-то ли е сикър? Да. И аз съм сикър. Ти не си? Ти си блокче. Ти си блокче, да. А, да. Ти си хайдър. Хайде си. Гери, Айде, Саша. стана с сламата. Ще ви покажа аз къде съм. Ще се поразхождам малко така. Пак по Гери, може би ще ме забележи. Аз се видях. Браво. Фани ме. Ой, ти си много древен да паща. Хайде. Яху. Добре, аз отказвам. Довиждане. Слабак. Аз се скривам. Не съм хайдър. Аз па хайдър сика. О, виждам още един като мене. Ето. Аз за тебе! Ето го. Виж каква мъка ми беше. Давай. Ще го хванем. Ще го хванем. Не, няма да го хванем. Изгубих го. Аз не. Изчезна. Не. Отгони го насам, аз го пресрещам. Ето го! Ето го! Аз ви е... А, Айде ре, понесе ме ре. на Мустърбу вече е сикер. Демек са два сикера. What the fuck? Ти си с хак ли е, човек? Съм с хак, бе. Майко! Майко, каква жена си? Тупа, къде? What the hell, къде бе? Your bitches, your speak, your blue. Бро. Blue. О, приятелче, колко спокойно си седиш насред пътя. Къде бе? Мина отсам бе. Кастьо. Оп, И тук убили съм. го. Не, блок е. Къде си? Изчезна. Изчезна, бе. What the fuck? Запалича ми на блок, изчезна на някъде. Чай, мами се стори. Ей, само да ви кажа, че на мен има торч. Чули? И ти ли си такова, бе? Майка. На дет няма торч. Има торч над мен. Не може как на теб да има торч. Има как? Има такива... таковайте. Не може как да си ти на тебе да има торч. Той Може. въздуха Той е изчезва. торч, бе. Той е торч. Той е торча. Такси места с торчове. Той е там. Само ни базика. Не. Може да не си, може да не ни базик. Чупа торч и го връщам в шалтата.
знам какво. Разделяме се, Гери. Тия там. Не, Влизай в тази къща. Аз съм в изхода, тук да не фане взе някой. няма. Няма ли, окей. Ела. Ти виждаш ли ме? Да. Не бе, не ти. Ох, леле, как Гошко. Това не е Гошко. 8, 7, 6, О, пак бяци, пак бяци. Да. Не. Ама странното е, че ние този път ви търсихме двама, ама миналия път търсихме. какво беше ти? Тухла! Тухла! Аз Аре да влизаме на парена. Аре на парена. Но Не. ограда от Това беше от мен хора. Мотнете малко. Това беше от мен хора. Дано да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, абонирайте се, лайкнете, копирайте, коментирайте и чао!